Трагедия сполетява семейството на малкия Теодор Цолов преди 3 години. Тото пада в басейн, като няколко минутния престой във водата се оказва фатален за него. От тогава момченцето е в състояние на будна кома. Състоянието му е приблизително подобно на дете с детска церебрална парализа. Тоест, не може да си движи крайниците, не може да отговаря на команди, не може да стои седнал, не може да се храни самостоятелно, нищо не може да прави. След процедури в барокамера, състоянието на детето леко се подобрява. Семейството не губи надежда и събира средства за рехабилитация в Полша и ежедневна медицинска помощ. Плановете ни са да ходим 4 пъти в годината в Полша, 4 по 8 хиляди лева са около 30 хиляди лева на година само за това нещо. Ники Цандев страда от цирком на Юинг на меките тъкани. От 3 години момчето се лекува в клиника в Пловдив, като за кратко влиза в ремисия, но туморът отново рецидивира. Фактически интервенциите, които трябва да бъдат проведени там, са две. Първата е извличане на самите стволови клетки, а втората е вече приливането на стволовите клетки, която може да се случи на малко по-късен етап. Ники е много лъчезарно дете и предполагам, че заслужава тези пари да бъдат събрани и да бъде изликуван. 19-годишният Колю Тонков също се нуждае от средства, след като след катастрофа изпада в кома. Младежи от Центъра за доброволци към библиотеката в Ловеч са превърнали в кауза подкрепата на болните деца. Защото на първо място, както казах, ние сме хора, трябва да помогнем на тези деца. Не се знае утре на нас, може да се наложи да ни бъде помогнато. Затова просто трябва да се подкрепяме и да върнем усмивката на три деца. През седмицата бе организиран голям концерт, на който пяха без хонорари известни звезди на българските поп, фолк и естрада. Тук сме да помогнем на три страхотни дечица, които... Две от тях, доколкото знам, са в тежко състояние, в кома. Другото е в онкологичен проблем, да. Надявам се наистина да подпомогнем. Затова сме тук, именно за това. От входни такси и дарителските кутии по време на концерта бяха събрани близо 14 000 лева, които ще бъдат разпределени поравно между трите болни деца.